Роден съм в едно бедно село Трънско, живея до 12 години там, след това семейството се прехвърля да живее в София. Завърших гимназията и след това аз започнах една година първо да уча. И затова на 19 години тогава имаше закон. Задължително военна служба. И също ние се придвижихме до Страцин. На Страцин ми възложиха и ме питаха, разбира се, дали съм съгласен, моя зод да обходи отстрани флангово, както се казва на войнишки език, германските позиции. И аз изнасям през една гора, горишко, изнасям взвода и почваме да атакуваме. Обаче, германците тогава употребиха да трупат едно военно дело. Тоест, падне мината, те са скинах фъргачки, падне мината, мината експлодира долу и се подскочи 2 метра нагоре. И се връща във въздуха. На хиляди такива малки парченца. Те не убиват, но те вадат живата сила. Мене раниха на 3 места. На ръката, която и сега ме е парализирана. Ранен съм, както да се пищова, един отрезни пръста и още едно такова пак от мината, но удари в плешката. Тя беше пухната, оздравя и няма нищо. Най-тежки последици остават на тази река, тя ме е парализирана сега. Тя е по-слаба, както виждате, но въпреки това, въпреки този лева река, аз повече с дясно работех и ляво да помагаш и завърших архитектура. След казарната, болницата лежаха 1 година и нещо. 3 операции ми правиха на операция. Благодарение на един прекрасен професор, който точно такива операции прави, ми оперира 3 пъти и възстанови до известна степен ръката ми движение. В казарната даже, че беха в болницата и си явих на конкурсен изпит, издържах конкурсен изпит за архитектура и още бех в болницата с униформа. Аз първият семестър го получавах като с военна униформа. Коя година става това? Коя година става това? Това е 45-та. 44-та. Чак от 44-та до 45-та. И така, завърших архитектура, това ми беше желанието. Може би защото съм от Трънския край, там са строители предимно, като студент. Мен ми помогна следването пенсията, която получавах като военен инвалид. Получавах тогава, че инвалид 3400 лева, които все пак много помогнаха, защото моето семейство е бедно семейство. Аз даже и прогимназията, и гимназията, и до студент съм работил по строителните обекти. Мои съграждани, строители от Трънско. Там работих, да мога да се издържам. За първ път си купих униформа, ученическа униформа, иначе. И другото, което много ми помогна военноинвалидите, главно е председател, който беше тогава, той е съпруг на Райна Комитов. Много прекрасен човек, възпитан, културен. Той ми помагаше, поне виждаше, че вкъщи ям само по пара, друго не ям. Той ми уреждаше по 3-4 смени на учебните станции на военноинвалидите. Защото там имаше хубаво спане, имаше много хубава храна, там се учи, там си готвих и изпитите. Много съм доволен от това, прекрасен човек. С казарната завърших. Като завърших изследването, постъпих в... Разпределих това, имаше разпределение, може да ето искаш да ходиш. Военноинвалидите ми даваха всеки година за нова година премия, не е някаква голяма, но все пак. Въобще ме подпомагаха много. За студентите. Аз бях един от най-младите военноинвалиди. И сега в момента пък съм, за съжаление, най-стария военноинвалид в управителния съвет на съда на архитектите. Аз съм член на управителния съвет, най-стария и единствен с 2 ордена за храброст. Аз имам 2 ордена за храброст. Единия получавам на Стражин, другия получавам на Страцин. 2 ордена за храброст.
случило и при тях ли е било? Не, аз не мога да си спомням за някой. Тук там виждам, те сега виждам някакви от моите войници. Да. Чисто вече 90-95 години. Вече си изпята песен. Но като военни инвалиди на всички тази пенсия много ни помагаше. Не само на мен, на всички, които бяха като военни инвалиди, пенсията ни помагаше. Нещо, тя беше древна. Тя сега е древна. Тя сега е малка. И сега е 160 лева и 140. От обществото. Обществото. Тогава, през този период, войната и след войната, обществото в България по какъв начин се отнасяше към хората с увреждания? В смисъл, имаше ли нормално отношение, помагаха ли, забелязваха ли? Не. За съжаление, освен пенсията, военно-инвалидната пенсия, и освен, че военно-инвалидите за нова година и за Великден даваха там по 200-300 лева, нещо друго, някой да е помагал, не се спомня. Не се спомня за някой да е помагал нещо по-конкретно на военно-инвалидите. Сега в момента няма нищо особено, което, освен пенсията, нещо и сигурно инвалидите, дето дават на време помощ и друго, аз. Няма някакви... Да, само сигурно на военно-инвалидите, дето дават от време на време. Помагат за нова година, за рождение, за нещо, те ползват тези работи. Така. Само последно, имате ли впечатление от хората, които не бяха военно-инвалиди? Някъде, ако сте мярнали или имате спомен за човек, който е бил човек с увреждане, но по болест, а не вследствие на войната? Имало ли някаква структура, която да ги поддържа? Вижте сега, аз не мога да си спомня подробности, някакви, да ви кажа, не съм чувал, не съм бил в контакти с инвалиди, цивилни инвалиди, не военни инвалиди, цивилни инвалиди, освен, че получават пенсия, те получават и по-малка пенсия от военно-инвалидната, инвалидната не беше голяма 160 лева, но и те беше още по-малко, 110 115. Така. Но вие сте били на високо място, имаха ли някакво предимство, примерно, когато са да кандидатстват за работа? Все пак вие сте били на много висок пост и знаете хората как са ги взимали на работа, примерно. Защото сега, нали, да кажем, има някаква квота, че могат да бъдат няколко процента от наличния състав трябва да бъдат инвалиди и мисля, че тогава не е имало такова нещо. Не, нямаше. Аз единственото, което съм напредвал от службата, нали, казвам, стажант архитект до началник, до главен архитект на института, институт беше 1600 души, беше нов институт. С моя труд съм се занимавал.